ще ви покажем няколко ютубчета. Дайте да почнем с Ники и Фифи, двете. Какво сме правили? Нещо, което сте правили. Ако искате... Или пирон. Това сме го правили. Чакай. Ориентирайте си хубаво, мога да виждате. Значи, ако пирона имаше душа, какво би се случило? Това е въпрос. Може ли с звуци да стане това нещо? Дайте да го пробваме с истински звуци, а не само с